кратък обзор на най-важното и най-актуалното от терминала на Bloomberg, което ще ни представи нашия редактор Михайла Кирилова. Здравей! Здравей! Какъв е днешният ти подбор от Bloomberg терминала? Ще разгледаме какво се случва в Китай и пазарите, след като ограниченията за двата ключови метала влязоха в сила. След това ще обърнем поглед към Африка и продължаващото напрежение в Нигер. Продължаваме с опита на Apple да намали разликата между операциите на компанията в Индия и производствената й база в Китай. Ще завършим с новина за потенциално най-голямото придобиване на британска компания за тази година. Отново интересен подбор на новини. Нека започнем с наистина един актуален въпрос, а именно миналия месец Китай въведе ограничения върху два от ключовите метали, гали и германий. Всъщност тези ограничения вече са в сила. Какво пише Bloomberg по темата? Да, стремежът на Китай да контролира износа на галии доведе до 10-месечен връх на цените на метала, използван в полупроводниците, тъй като доставчиците очакват официални разрешения за доставки в чужбина. Китайските производители на нишовия метал се нуждаят от разрешение за износ в чужбина, съгласно правилата, влезли в сила от 1 август. Някои износители са подали молби за одобрение, но очакват процесът да отнеме няколко седмици. Поради това световният пазар е изправен пред ограничаване на доставките, което може да продължи и след този месец. По данни на Fast Markets, цената на галия се е повишила с повече от 50%, откакто Китай въведе ограниченията си в началото на юли, което всъщност показва, че пазарът е по-ограничен. Тези ограничения се разглеждат като част от битката на Пекин с Запада за технологиите. По данни на Европейският съюз, Китай рафинира около 94% от световното количество галии. На 9 август галият се търгуваше за $400 за килограм, което е най-високата стойност от средата на октомври миналата година. Галият се използва и в радарите на военноморските сили на кораби за противовъздушна и противоракетна отбрана, както и от армията и морската пехота в наземни радари за откриване на ракети и други боеприпаси. Наистина изключително важни елементи за икономическия растеж на страната, който знаем разколебан е след падането на ограниченията заради COVID. В тази връзка ти предлагам да видим едно видео, подготвено от колегите ни от Bloomberg. Китайската централна банка неочаквано намали и основния си лихвен процент с най-много от 2020 година. Насам, за да подкрепи икономиката, която е изправена пред нови рискове от влошаващ се спад и на имотния пазар и слаби потребителски разходи, предлагам ви да видим следващото видео. Бих казала, че данните за юли изглеждат доста слаби и предвид обявеното понижение на лихвите преди малко, което не изненада никого, смятам, че Централната банка отстъпва от позицията си, че едно намаление с 15 базисни пункта няма да промени нищо. Дали промяната ще е голяма? Те явно вече смятат, че е по-добре да направят нещо. В противен случай ситуацията ще продължи да се влошава, а те да останат безучастни и да понесат обвинения за това. Затова смятаме, че начинът на мислене в Централната банка явно се е променил спрямо предходното понижение и сега реагира по-силно. Дали вече се забелязват признаци, че слабостта в имотния сектор започва да се отразява на потреблението и да го повлича надолу? Ние разгледахме някои данни, свързани с потреблението, анализирахме продажбите на дребно, но при тях има уловка. Данните са за продажби на потребителски стоки и не включват услугите в достатъчна степен. Мисля, че през юли потребителските услуги процъфтяха. Бокс офисът беше на исторически връх, транспортът, настаняването, всички бяха с отлично представяне. Но продажбите на потребителски стоки не се справят особено добре. Да не говорим, че в допълнение на лице е фактът, че това са номинални стойности, а потребителската инфлация беше наистина ниска. Вероятно, именно това е допринесло за ниските стойности. Thank you.
След тази информация, свързана с китайската икономика, Михайло, ти предлагам да продължим с още един наболял въпрос, именно напрежението в Нигер, което всъщност продължава. Вчера от блока на западноафриканските държави съобщиха и, че няколко войници са били убити от хунтата. Какво пише Bloomberg по темата? Няколко войници от Нигер, както каза и ти, са били убити при различни нападения на въоръжени групировки, съобщи регионалния блок вчера. В изявление 15-членната икономическа общност на западноафриканските държави осъди нападенията и призова военното ръководство да възстанови конституционния ред, за да се фокусира върху сигурността на страната. От блока заявиха, че сигурността на Нигер става все по-нестабилна след опита за държавен преврат срещу демократично избрания президент Базум. Последният призив на икономическия блок идва няколко дни след като той предупреди военната хунта, че обещанието й да преследва Базум по обвинения за висши престъпления ще застраши усилията за разрешаване на кризата с ръководството чрез диалог. Миналата седмица ЕКОВАС, както е известен и блокът, активира резервните си сили, тъй като обмисля военна намеса, за да принуди хунтата да се откаже от властта. Освен това, тя наложи санкции, включително замразяване на активите на страната в регионалната централна банка и забрана на търговските полети. Като тези мерки накараха назначения на хунтата министър-председател Али Зейне да заяви, че са отворени за преговори. Началниците на отбранителните щабове на ЕКОВАС ще започнат двудневна стратегическа среща в столицата на Гана, Акра, утре. Всъщност, както знаеш, в нашата седмична рубрика Африка в развитие, миналата седмица именно тази тема коментирахме за потенциалните действия на ЕКОВАС, заедно с доцент Едуард Маринов, преподавател в Нов български университет. Нека си припомним част от неговото изказване. Събота и неделя в интересна сметка беше проведена среща, и то формална среща на министрите на отбраната на държавите членки на ЕКОВАС, на която са дискутирани различни сценарии. Няма, разбира се, няма публикувани материали от конкретните военни обсъждания. Интересно е, че в момента три от членките на тази общност, освен Нигер, са суспендирани. И това са именно държавите, които заявиха, че ще разглеждат всяка военна намеса в Нигер като посегателство към тяхната национална сигурност и като обявяване на война срещу тях. Това са Мали, Буркина Фасо и Гамбия. Така че и вътре в самата общност съществува разминаване на мненията по отношение на това какво и как трябва да се направи. Най-интересна и може би най-значима и важна е позицията на Нигерия, която представлява горе-долу половината от цялата общност, която властите там се изказват негативно спрямо това, което се случва в Нигер, заклеймяват преврата. Настроени са на думи доста силно позитивно към евентуална военна намеса, но от друга страна, от гледна точка на разположението на армията на Нигерия, всъщност не се предприемат абсолютно никакви мерки. Трябва да отбележим, че ЕКОВАС има, военните сили на ЕКОВАС имат сериозен опит в участие и дори самостоятелно предотвратяване и намеса при военни преврати, който започва още от самото създаване на тези военни сили. В началото те са били не много, около 2500-3000 човека, но още в годината на създаването си се намесили в войната в Либерия. След което през този век са участвали в 6 мироопазващи военни интервенции в последвали преврати в Кот д'Ивоар, в Либерия, в Гвинея-Бисау, в Мали, но не сега, преди 10 години.
и за последно в Гамбия през 2017-та. Като ЕКОМОК, силите за военна реакция и мироопазващи действия на ЕКОЛАС в момента вече възлизат на между 15 и 20 хиляди човека. Тоест, говорим за един сериозен ресурс. Обикновено този ресурс се включва заедно или с мироопазващи сили на ОНЕ, или с, както да кажем, беше случая в Мали през 2013-та, с сериозна военна подкрепа от страна на някои от западноевропейските държави. Но предстои да видим какъв и сценарий ще изберат, ако изберат сценарий за военна намеса. Защото една широкомащабна военна акция би била много, от една страна много трудна, от друга страна изключително опасна. Най-вече от гледна точка на етническия състав на почти всички държави в региона. Какъв опит имат страните от Западна Африка с решаването на подобен тип казуси? Чухте мнението на доцент Едуард Маринов, преподавател в Нов български университет, който участва в нашата седмична рубрика «Африка в развитие». Михайла Кирилова е при нас в студиото, нашия редактор, и с нея продължаваме коментара ни по най-важните и най-актуалните новини от Bloomberg терминала. Една технологична тема. Компанията Apple се опитва да увеличи производството си в Индия. Разкажи ни повече. Следващото поколение iPhone 15 на компанията Apple започва да се произвежда в индийския щат Тамил Наду в опит да се намали още повече разликата между операциите на компаниите в Индия и основната и производствена база в Китай. Заводът на Foxconn Technology се подготвя да достави най-новите устройства само няколко седмици след като те започнат да се доставят от заводите в Китай, тъй като компанията се стреми бързо да увеличи обема на новите iPhone, идващи от Индия. Базираната в Калифорния фирма е многогодишен проект за диверсифициране на производството си от Китай, премахвайки риска по веригата на доставките на най-важните си продукти. Индия под ръководството на министър-председателя Моди се стреми да изгради по-тесни връзки с Съединените американски щати, за да се превърне в производствен център. Всъщност, именно тази тема коментират и колегите ни от Bloomberg. Предлагам ти да видим следващото видео. Феликс, какво можем да очакваме от технологичните печалби в Китай тази седмица? Tencent определено е на фокус тази седмица. Миналата седмица Alibaba и всички големи компании отчетоха възстановяване, което сигнализира за завръщане след година на спад. А при Tencent има 10% скок при рекламния бизнес и дори при гейминг бизнесите можем да видим 10% скок. Така че като цяло настроението на китайския технологичен сектор се подобрява. Сега чухме, че Китай спира с натиска и подпомага частното предприемачество, както и технологичните компании, за да подпомогнат икономиката. Напълно възможно е да видим добри резултати в отчетите на печалбите. И така, Хонхай ще обяви печалбата си днес. Какво да очакваме там? Споменах, че оптимизма в китайския технологичен сектор е голям, но не е така при полупроводниковата индустрия. Samsung отчета най-лошия спад от 2009 година. TSMC и Qualcomm казаха, че спада след пандемията може да е по-дълъг от очакваното. Така че при Хонхай може да видим 20% спад в нетния приход за това 3 месече, но можем да видим известна подкрепа от бизнеса с изкуствен интелект през втората половина на годината. В фокуса новините за преместването на акцента на Хонхай от Китай към разширяването им в Индия. Разбира се, че продължаваме да говорим и за натиска върху китайския сектор на имоти. Да очакваме ли добри новини там тази седмица? Да, в петък Long Ford ще отчете печалбите си. Ако погледнете портфолиото им, по-голямата част от имотите им са в градовете от първо и второ ниво, докато Country Garden са повече в градове от второ и трето ниво.
По отношение на продажбите, Longfor вече отчита скок след продължителния спад и може да има добри новини при отчета на печалбата им. Но разбира се, общото настроение в сектора на имотите е изключително слабо. След новините за Country Garden. Като цяло, кредитната криза на сектора на имотите ескалира в момента. Оптимизмът в азиатския технологичен сектор е голям, както видяхме и във видеото. В това число, разбира се, влиза и фокуса на Apple към Индия. Михаела, какво да очакваме обаче от новия iPhone? Новият iPhone, който вероятно ще бъде представен на 12 септември, обещава да бъде най-голямата актуализация на устройството от 3 години насам. Той ще включва значителни подобрения в системата на камерите в цялата гама, а самите промодели ще получат подобрен 3 нанометров процесор. Новата серия телефони ще бъдат от решаващо значение за съживяването на спадащите продажби. Този месец Apple отчете трето поредно 3-месечие на спад на продажбите, повлияни, разбира се, от слабото потребителско търсене на ключовите пазари като САЩ, Китай и Европа. Компанията постоянно разширява дейността си в Индия чрез тайванските си доставчици, възползвайки се от някои от финансовите стимули на администрацията на Моди за въвеждане на повече високотехнологични производства. Това е помогнало и на компанията да устои на производството на iPhone до 7 милиарда долара в Индия през фискалната година, която приключи през март месец. В действителност компанията постоянно разширява своята дейност в Индия и, разбира се, региона. Сега ти предлагам обаче да видим една тема, свързана с Европа. Именно в полезрението на Bloomberg попада и сделката, която може да бъде най-голямото придобиване на британска компания за тази година. Какво пише Bloomberg по темата? Да, компанията BAE Systems се съгласи да закупи аерокосмическото подразделение на Ball Corporation за 5,6 милиарда долара, тъй като най-голямата британска отбранителна компания се стреми да разшири дейността си в области като ракетни продукти и боеприпаси, както и космически активи в период на повишени разходи за оръжие на страната. Базираният в Лондон отбранителен гигант съобщи, че е сключил окончателно споразумение за закупуване на подразделението, което произвежда инструменти и сензори за всякакви цели, от космически пътувания до прогнозиране на времето. Ако сделката бъде завършена, тя ще представлява най-голямото придобиване на британска компания за тази година. BAE заяви, че сделката ще увеличи маржовете и печалбата на акция през първата година след приключването й. Бизнесът на компанията Ball в областта на аерокосмическите технологии е със седалище в Колорадо и има повече от 5000 служители, от които повече от 60 притежават разрешение за достъп до информация в Съединените американски щати. Британската компания получава най-голям дял от приходите си от САЩ, следвана от Обединеното кралство и Саудитска Арабия, според данни събрани от Bloomberg. Бизнесът, който BAE купува, ще генерира около 2,2 милиарда долара приходи през тази година и коригира печалбата преди лихви, данъци, обезценяване и амортизация от около 310 милиона долара. Стойността на сделките, включващи компании от аерокосмически и отбранителния сектор, е нараснала с 4% до 35 милиарда долара през последните 12 месеца, сочат данни събрани от Bloomberg отново. Михайла, много ти благодаря за днешния подбор.